Здравейте, малки и големи момичета и момчета, всички вие, които искате да гледате и тази събота и неделя детското предаване "Детство мое". Днес ще снимаме от образователен център Еврика в Благоевград, където ще учим децата да се грижат за себе си, да готвят и да ядат здравословно. Заедно с професионалния готвач Мартин Андреев ще им покажем тънкостите на занаята и най-вече яж здравословно ти, за да пораснеш голям. Всичко по-интересно може да видите през следващите минути. А сега вижте трескавата подготовка. Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бягна отпръч. И сега ще видим с професионалния готвач Мартин Андреев какво точно ще приготвят днес децата. Значи главно ще направим едно пюре от моркови, една здравословна салата, айсберг марула, пюре от броколи и зелена салата, плодове и десерта ще бъде йогурт с боровинки и изцедено млеко. Само здравословни храни. Виждам, че си подварил морковчетата, нали, за да е готово. Ще ги подготвим морковите, за да бъдат по-лесни за приготвяне. А броколите как ще ги накараш да ядат, нали? Се известно и, че броколите не са от най-любимата им храна, но пък са много полезни. Ами да, броколите... От каква форма ще ги правиш? Те също ще бъдат под формата на пюре. По-лесно са за приемане. Забавно. Айсберг салатата е това с царевичките, да, което е? Така познатото ни испанско зеле айсберг, което много хора не го харесват, но то също е много полезно, много здравословно. Магданос гледам си приготвил и какво друго като подправки? Магданос и слънчогледал семе. С него ще поръсиме салатата. Има малко по-добър вид. И също така, защото знаем, че тук има много мазнина и белтъчини в слънчогледа. Все пак здравословно хранене. Да. Добре, ами можем да започваме, значи, вече. Ами да, можем. Добре, започваме. Зеленчуци, който не яде, Той голям не ще да порасте, не ще има розови страни. всеки ще го победи. Да. Морковчето вика, ябълка крещиня на път. Зелка, пътува се след, а домата червене. Зеленчуци, който не яде, Той голям не ще да порасте, не ще има розови страни. всеки ще го победи. Е хубав. С ръцете ли ги белеш? С ръцете ги белеш ти, как искаш да ги белеш? Вкъщи как ги белеш? Как ги белеш вкъщи? С, как се казваше? С белачка? Да, с белачка. Добре, Може така да ще ги ги слагам? свалиш. Тук ги слагай. Айде. И има повече витамини. А картофите? С какво ще ги овкусяваме салата от картофи? Картофите също ще бъде пюре. Ще го вкусиме с масло, сол. И броколите при картофите ли ще бъдат или не отделно? Ами да, ще декорираме различни
Да научи Марти да яде салата, нали? И теб, нали? Салата. Не, мен не можем да научим. Не, ще те научим. Не, ще видиш колко е вкусно. Има бомбони, ще яде. Ще се научи. Ще се научи. То не яде. И сега почваме да я окусяваме ли? Сега ще ги умешаме. Марулата с Да. това. Аз с на големите. Да, с на голямите. Ама малките се справиха първи. По-бързи. Вие май ядете повече салата, а? Повече от батковците. Ето затова трябва да се учите от малки да ядете салата и полезни неща. Защото по-големите батковци още не са готови. Момчета, малките ви изпревариха? Да, да, вече са накъсани. Трябваше да ни изпреварите. Да, обаче... Да. Давайте бързо да накъсате марулата, защото трябва да я смесиме с айсберга. 2000. Да тогава ще задарим. Прекрасно се справяте. Айде сега да умешаме марулата с айсберг. Да. Да направим първата салата. Ето това е айсберга, нали каза бате Марти? Сега ще ви обясни каква е разликата. Я, бате Марти, им кажи каква е разликата от това зеле айсберг с тази марулка. Значи това е познатата ни наша която е. А това е по-екзотично. Това е по-екзотично. Това е вид зеле, испанско. Казва се айсберг. Значи смесваме зелето с марулата, Смесваме нали? зелето с марулата. И вкъщи да направите такава салата. Зеле с марула, накъсана, нали? Това е половината от това. Половината от това. Нали ще стане? И го объркваме. Ще стане? Как няма да стане? Я виж сега. Сега като сложи и малко мазнинка. Откъде ще намерим мазнина? Ами приготвили сме си. Хайде сега да видим. Имаме зехтин, който е по-здравословен. Зехтин, а не олио, нали? Не. Къщи какво ползват вашите майки, знаете ли? Браво. Моята оцет. И оцет се слага понякога, да. Сега ще видим дали трябва оцет. И сол. По принцип, оцета На тая салата не. не е за предпочитане. Не. Значи без оцет. Здрасти, Дени! Така, какво друго ще сложим? О, колко хубаво, може да я опитам. Може. Ще сервираме вече. Да. Равно на 100%. 100-200, де. Не, повече са. Да, де, 100-200. Безбройно. Ами да, безброй са. Много е важно как ще украсим, за да е по-привлекателно за очите и, нали, повече да се яде. Нали? Да има някакъв вид, Ето го и аз. да има някакъв контраст, който е много важно. Айде, идват още деца да се хранят здравословно. Слагаме парченца доматки. Домати обичате ли? Домати. Браво. Да. Аз обичам, обаче от тях ме щипе езика. Домати на купчета. По някой път само. Ако нещо си наранил езика, нали? Не, всеки път, щом хапа. Хайде бързо тук. Хайде да видим. Сега правим салата айсберг с зеле айсберг и с марулка и я украсяваме с домати. А ти ще се включиш после, примерно, за млекото с йогурта, нали? Добре. Ти обичаш ли салата? Да. Браво, сега ще видиш тая салата. Как се прави, бате Марти ще покаже. Сега я украсяваме. В момента украсяваме салатата. Кой чакаме още? Хайде, бързо, идвай! Аз знам кой. Кой чакаме? Здрасти! Айде, правиме сега здравословна салата. Кирилов. Да кажем. Кирил Иванов. Ти правил ли си Кирил салата? Иванов. Браво, тази е с Кирил айсберг с Иванов. марула. Ти с какво правиш? С марула и ти. Ела да се виждаш и ти, да гледаш. Ето така, всички да виждате.
Вижте, за украса слага Червеното за контраст. обеленки. Зеленото. Хайде. Кой закъснява, обаче пък идвате точно, за да опитате салатата. И салатата вече е готова. Овкусена. Може, браво. Лесно и я приготвихте вие. И я приготвихте вие всичко. Страхотно, дай аз да я оставя при готовите неща. А те да започват. Кое? Пюрето ли? Да. Айде сега. Добре. Там ще ги украсим. Вие сте готови с картофите? Да. Сега трябва да питаме бате Марти как да ги направим на пюренце. Това вече може да го изхвърлим. За вас е пюрето, значи. Сега ще вземеме. Нареждаме на колеца. Ето така ще го нарежете на колеца. Ще се справите ли с резаното? Добре. Ще направим пак здравословна салата, която ще бъде картофки, ето така. И пак хубаво наредено, нали, Марти, за да гали окото. И Вид. да е по-полезно от чипса, нали? Пак от картофи, но по-полезно от чипса. Много по-полезно. Защото си само с вода. Да. Не минава през Пържене. което в принцип е вредно. Хората предпочитат е вредно. Но децата трябва да се разнаят кое е здравословното. Страхотно. Айде, ти ги реди. Хайде. Обикаляш чинията. Да, после по средата. После правиш още един ред така, още един. Така, остане като пирамидка. Те се справят идеално. Хайде сега да идем да видим пюрето. И я да видим сега вода с морковите. Да, при морковите, защото Са много сухи. са много сухи. Да. Вие обичате ли моркови? Момчета и момичета? А пюре от моркови? Яли ли сте? Сега ще ядем днес. А броколи? Ядете ли? Да. Ма днес бате Марти ще ги направи по много интересен начин, така че ще ви харесат задължително. Ще ви харесат. Със сигурност. Заключен дом, с хитрост и взлом ще вляза аз. Но козлетата богатки сваляха за час. Скрит халет стояха сладки, вълчия му глас. Вълчо с пет жълтъка цели, гърлото проми. И заплея с кози трели. Рожба отвори, И заплея с кози трели. рожба отвори. Заключен дом, с хитрост и взлом ще вляза Хитрия вълчан се върна цял покрит с брашно. Слаба бяла той обгърна крехкото стъкло. Всеки знае, що се случи, кой ме крив, кой прав. Вълчо кожата ме нисите и своя нрав. Вълчо кожата ме нисите и своя нрав.
Зеленчуци, който не яде. Той голям не ще да порасте, не ще има розови страни. Всеки ще го победи. Да. Мотончето вика, ябата крещи тя на път. Зелка, бъдала се смее, а духата червене. Зеленчуци, който не яде. Той голям не ще да порасте, не ще има розови страни. Всеки ще го победи. Зеленчуци, който не яде. Той голям не ще да порасте, не ще има розови страни. Всеки ще го победи. Да. Мотончето вика, ябата крещи тя на път. Зелка, бъдала се смее, а духата червене. Зеленчуци, който не яде. Той голям не ще да порасте, не ще има розови страни. Всеки ще го победи. Айде сега, момчета и момичета, всичко тук е здравословно, нали? Кои са любимите неща тук на вас? Кои са ви любими от тея? Плодове, добре. Изцеденото мляко, плодовата салата, картофки, кой обичаш? Добре. Най-много картофи. Аз най-много. А вие започнахте от салатата айсберг, нали? Много обичам пюре. И пюре? Айде тогава ти отиваш пюрето. Добре. Всичко здравословно. Добре. Следващия път ще мори с пиле. Да, здравословно. Аз съм първо плодовата салата. Всички започват от плодовата салата. Важното е, че е здравословно. Добре, нападайте. Той голям не ще да порасте, не ще има розови страни. Всеки ще го победи. Нали си научихте урок? Яж здравословно ти и голям поръсни. Ако искате пак да гледате това предаване и всички останали на Детство мое, може да го направите на адреса www.tvdarts.com. Не пропускайте да гледате всяка събота и неделя от 9:30 детското предаване. Детство мое! Детство мое!